Здравейте! Сряда е време за бизнес, време за пари. Колкото повече се отдалечаваме от 2020 година, толкова повече прогнози, анализи и равносметки се правят за отражението на COVID и това, което предстои през тази година. И към поредната такава прогноза, тази на Международния валутен фонд, според която глобалната икономика ще засили растежа си през тази година, но за сметка на това в Европа и еврозоната се очаква по-бавно възстановяване. Един от индикаторите за очаквано по-бавно възстановяване, например, са преките чуждестранни инвестиции. Глобално сривът при тях е с 42% през 2020, а тази година се очаква намаление с още 5 до 10%. Такива поне са данните от конференцията на ООН за търговия и развитие. У нас, по данни на БНБ, чуждите средства, инвестирани от януари до ноември миналата година, са в размер на 122 милиона евро, което е положително, но те не компенсират спада спрямо 2019-та. Чуждите инвестиции са с над 30% по-малко. Общото влошаване на бизнес климата се засилва и от данните за нагласите на родния бизнес, които станаха ясни тази седмица. 90% от фирмите са песимисти и виждат влошаване на средата в България. Най-голямото отражение от кризата, разбира се, се усеща върху пазара на труда, за който ще говорим в предаването. Международната организация на труда излезе с данни, че кризата е изтрила буквално 255 милиона работни места в глобален план. Това прави с 4 пъти повече загубени места спрямо финансовата криза от 2009. Данните за пазара на труда у нас все още не са обобщени на годишна база, за да се направят и заключения. От агенцията по заетостта обаче се хвалят, че 2020 завършва с 6,7% безработица. С такова ниво бяхме през март миналата година при първото затваряне, след което последва и рязко покачване. Консултантските фирми за подбор на персонал обаче забелязват тенденцията новите обяви за работа да са средно с 40% по-малко миналата година, като разбира се не е трудно да се досетим, че най-пострадалите отрасли са хотелиерство, заведения, туризъм и строителство. Още по-притеснителни са пиковете. В първата седмица на декември, например, имаме 14 000 новорегистрирани безработни. Първата седмица на януари отново нови 15 000 души без работа. Нива, които напомнят отново за миналата пролет. Ще видим ли втора вълна на безработица и повторение на сценария от миналата пролет? Икономисти изчисляват, че всеки нов процент безработица води до между 2,8 и 3% спад на брутния вътрешен продукт. По темата ще разговаряме с Георги Първанов, който е HR експерт и член на управителния съвет на Българската асоциация за управление на хора. Здравейте! Здравейте! Очакваме ли втора вълна всъщност на безработица? Ще се повтори ли миналата пролет, сега тази зима? Да, се надяваме не. Много важно е кога и какво ще се отвори. Аз съм привърженик, че от 1 февруари целият бизнес, който е затворен, трябва да бъде отворен и тогава със сигурност няма да имаме такава вълна. Видя се, че този вирус се рефлектира и от температурите и по-скоро очаквам постепенно възстановяване на пролет и може би по-голям спад на безработицата от есента. А как си обясняваме тези пикове в началото на декември и януари? По 15 000 средно души на седмица? Около празниците имаше нормално задържане. В момента отиваме към реализиране на една скрита безработица, за която знаем от доста време. Това са хора, които са очаквали да се отворят някакви обекти. Това са хора, които нямат право на обезщетения и които не виждат перспектива да продължат да остават на сегашната работа или са загубили такава. 15 000 на седмица е много сериозна цифра. Ако тази тенденция се задържи, а и се надяваме да не продължи, разбира се, колко всъщност евентуално е реалната безработица? Да знаем, че не всички хора се регистрират в бюрата по труда. Със сигурност, според мен, сме минали 10%. Нека да видим и с какви данни ще излезе агенция по заетостта за годишна база. Аз разговарях с водещи икономисти преди интервюто днес. Те говорят за около 11%, моята сметка е за около 12%. И е важно да кажем, че мерките все пак, които взе правителството, така ни предпазих от един много по-голям скок. Вероятно, щяхме да стигнем 18%, ако не и 20%. Имате предвид, ако не бяха въведени тези антикризисни? Да, 60-40 и всичко останало. Днес имаме и добрата новина, че започва изплащане на тия обезщетения, така че виждаме светлина в тунела. Проблема е, че в цифрите и числата, които виждаме всъщност за безработицата, ние не можем да обхванем и хората, които са не в неплатен отпуск. Абсолютно. И то точно тези, които
са повече, да речем, от 2 месеца и евентуално няма да получат средства по една от мерките. С тях реално погледнато ли основно набъбва? С тях и с всички останали, които не са били до сега регистрирани, аз очаквам да се регистрират. За съжаление, не можем също да смятаме, че веднага след отварянето ще се навакса тази загуба. Тоест, може да видим и още хора, които ще излезат и бизнеси, които ще затворят. Аз се разхождах през уикенда от Раковска надолу, в посока към Сливница. Всяко второ заведение, магазин, ресторант е с надпис «Продава се или е под наем». А всъщност, като заговорихме за «Отдава се или е под наем», на пазара на труда и данни на ваши колеги излизат и казват с 40% по-малко обявите са за работа. Почти с 50% е разликата. Какво се предлага в момента тогава на пазара? Това, което се търси основно, са служители за вериги и магазини, търсят се служители за онлайн продажби, търсят се също така традиционно IT, завърна се търсенето за хора в кол-центрове и шер-сервис центрове. И това, на което така до голяма степен се задържа пазара на труда, това е индустрията, продължава търсенето на инженерни кадри. Разбира се, медицински. А това, че са намалели и обявите и има тази динамика на пазара, означава ли, че и при вас, примерно, вие също сте управител на фирма, клиентите ви са намалели, т.е. хората, които се обръщат към вас, за да намерят нови служители? Ние завършихме добра година, на печалба сме, бяхме много активни и може би това ни помогна, но като цяло това, което си говоря с колеги, определено има спад и при нас, няма как да не се отрази. Но според мен е важно, каквото е било, 2020 е било, нека да погледнем от тук нататък какво предстои и как да се промени пазара на труда, законодателството и нагласите на хората, така че да не изпадат в такива неприятни ситуации. От тук нататък, да, какво предстои? Защото тези хора, една част от тях ще се върнат, когато повечето заведения, да речем, и стане и по-топло времето. Да. Фитнеси ще отворя, да. Но говорите за някаква нова тенденция, която може би не е толкова нова, но... За съжаление, една част аз очаквам отново да емигрират и това би било голяма загуба за България и това е нещо, което не трябва да допускаме, тъй като имаше ли обратната тенденция? Имаше ли заради COVID хора, които се връщаха? Има и нетната цифра 80 000, но имаше един период, в който може би 150 000 българи и повече бяха в страната. Част от тях се върнаха. В момента последната цифра, която излиза, е около 80 000. Разлика между влезли и излезли. Колкото повече от тези кадри остана, толкова по-добре за пазара на труда. Моят съвет, моите очаквания са хората да имат поне по две професии. И то две различни. Тоест не да са сервитьор и готвач, а по-скоро ако е сервитьор, може би втората му професия да бъде с имоти да се занимава. Ако е готвач, може би да учи за програмист. Поне два езика и да мислят на гласата да бъде такава, че за съжаление във всеки един момент може да им се случи нещо негативно. Колкото по-бързо се адаптират, колкото по-бързо се активират да търсят нова работа, толкова по-добре. Една от големите грешки на много кандидати в момента е, че чакат да им изтекат помощите и тогава да търсят работа. Въпросът е, по-младите хора евентуално ще успеят да се адаптират, но тези, които са 45-50 плюс и нагоре, много трудно ще започнат тепърва да се квалифицират, да учат и да реално да имат по две професии. Харесва ни, не ни харесва. Аз съм на 46 и сега уча Инстаграм и ТикТок и кой знае след това какво ще ми се наложи да уча. Мисля, че кризата психологическата е при всички възрасти, кризата на пазара на труда е при всички възрасти и ръста на безработицата при младите също е много голяма. А като казахте Инстаграм и ТикТок, подбора на персонал и там ли се измества? Все още не, но очаквам и това нещо да стане. ТикТок е много силен сред най-малките, но реално това, което основни инструмент е LinkedIn, за който ще говори вашия следващ гост. Това е основното место за търсене на работа и съветвам всички, които ни гледат, да имат добър профил там, тъй като с това си увеличават много шансовете за намиране на работа. Добре, много благодаря за това участие, Георги Първанов в BusinessBG. Ние оставаме на тема трудов пазар, но с друг аспект. Един от най-мощните инструменти през последните години, чрез който бизнесът търси нови служители, все повече се налага да бъде мрежата LinkedIn. Най-различни числа ще чуете да бъдат споделяни от консултантите на пазара на труда, че между 40 и 60% от работодателите се оглеждат и харесват своите нови служители именно в социалните мрежи.
Няма проучване, което да потвърди или отхвърли тези твърдения, но е факт, че мрежата става все по-силен инструмент и нашето представяне там е задължително. И ерата на хартиеното CV върви към своя край. Изместиха ли социалните мрежи бизнеса на HR-ите? Потребителите от България в LinkedIn са 800 000, а по света над 800 милиона. Какви са правилата и ролята на професионалната мрежа? Сега предстои разговор с Александър Кръстев, който е преподавател по LinkedIn маркетинг. Здравей! Добър вечер! Добър вечер! Наистина ли се случи това? Изместиха ли малко по малко социалните мрежи работата на консервативния начин да си търсим работа и да подбираме служители? Това, което по-скоро се случи, и аз много се радвам, че именно Жоро Първанов беше вашия предишен събеседник, защото той е буквално суперзвезда, спокойно мога да го кажа, в LinkedIn, защото има десетки хиляди последователи. Това, което се случи, не е LinkedIn да измести традиционния HR, а да се превърне, наистина, вие го изпоменахте, в основен инструмент, в много важен инструмент, много по-жив инструмент, в който специалистите по подбор могат още в начална фаза да пресеят потенциалните кандидати, били те активни такива, които кандидатстват, или пък пасивни такива, които те ги ловят, както се казва, на професионалния жаргон. Тоест и HR-ите вече са... Те са много активна страна. Дори не е задължително да разбира един потенциален кандидат, че някой го, както се казва, го следи и го има предвид за конкретна позиция. И точно заради това е много-много важно, дори всеки един от нас като професионалист, без значение от нивото, без значение от етапа на неговата кариера, да обръща внимание на своя LinkedIn профил, да не разчита на него като едно статично CV, каквото всички някъде имаме, и с електронните си почти, някъде на файлове в компютрите. Аз това чаках да питам, защо, ако е толкова важен инструмент и се налага все повече, ние в България сякаш все още го подценяваме като професионалната мрежа, в която ще вляза само ако си търся работа? Това беше така съвсем доскоро. Цифрите, които споменахте за броя активни месечно потребители от България, вече са над 850 000 и имаме ръст от близо 15% спрямо миналата година по това време, което за една такава платформа, която е на повече от 15 години вече. LinkedIn е създаден преди 2003 година, далеч преди, да кажем, Facebook, особено Instagram или сега TikTok. Тя започва като сайт общо заето за обяви за работа, но в момента е наистина професионална мрежа за икономически, за бизнес възможности, и все повече хора си дават сметка за това, все повече хора си дават сметка, че инвестирайки в своето присъствие в LinkedIn активно, пак казвам, не просто да си направили профила, CV, да има CV, което стои там и чака някой да влезе, напротив, позиционирайки се като експерти, показвайки познанието, което имат, уменията, опита си, те да стават по-привлекателни и да създават за самите себе си по-добри възможности, които вече стана ясно, че е изключително важно в тази наистина динамична ситуация на пазара на труда. Има ли някакви данни, макар и не напълно представителни, от наблюдения, разбира се, на различни и HR, и изобщо експерти в сферата, каква част от обявите, грубо казано, на пазара на труда, всъщност вече минават през LinkedIn? За съжаление, не мога да дам данни, със сигурност не мога да цитирам и проценти, но това, което ми споделят в последните седмици хора, които се занимават с подбор в различни нива, от по-низките до включително така наречения C-level хора на менеджерски позиции, че има вече компании, които дори не използват традиционните сайтове за обяви за работа, търсят само в LinkedIn, и това е тяхно специално изискване, защото това, което има като обратна връзка, е, че много се, наистина сериозно се съкращава времето за търсене, за намиране на кандидати. В LinkedIn си говорим за качество. Изброявайки всички тези социални мрежи и техни опит да влязат на пазара на труда, в търсенето, в подбора, Facebook преди малко повече от година също активираха такава своя такава функционалност, функция, Facebook да. Jobs. Разликата в качеството е наистина голяма. В Facebook може да получим количество, както и в повечето големи сайтове за обяви за работа, докато в LinkedIn разчитаме винаги на качество. Това се отнася и за подбора, отнася се и за позиционирането на компаниите, които стават все по-наясно, че LinkedIn е основен канал за изграждане на работодателска марка, което е другия много важен аспект, когато все пак говорим за пазара на работна сила.
Тоест, ще дойде ли според вас момента, за който каза и господин Първанов, че всички социални мрежи, и TikTok включително, и Instagram, Facebook вече е ясен с новата си функционалност, всички те ще бъдат в крайна сметка въвлечени в целия този процес, защото това ще бъде какво? Нашия бранд. Нашия бранд, нашия електронен отпечатък, за който все повече хора за щастие си дават сметка. Да, това се случва от години. Много често работодателите, когато харесат някого, проверяват как той се държи буквално в публичната среда, в интернет, защото всеки един от нас като професионалист много често е лице на своята компания, не просто на своя работодател, на цялата компания като бранд, защото на много от позициите клиентите буквално комуникират с хората. Затова е много важно дали можем да разчитаме на тези хора, дали те са достатъчно надежни. Има неща, които ние можем да подобрим, инвестирайки чрез обучение в хората, които взимаме като част от екипа си, но има други, които си зависят от всеки един професионалист. Има ли сектори, които в момента най-често, можем да кажем, тези видове сектори най-често разчитат на LinkedIn, за да набират персонал? Със сигурност тук продължава да бъде на водеща позиция технологичния сектор, аутсорсинг сегмента. Доста компании навлизат, включително сега предстои да влезе една от големите европейски вериги за хранителни доставки. Те имат много силна кампания за подбор в момента в LinkedIn, без изобщо дори да са анонсирали, че влизат в България. Така че А има ли обратния ефект? Може ли да говорим за по-голямо текучество на хората в фирмите заради социалните мрежи? Заради това, че е по-лесно там да намериш според теб по-добрия служител? Това със сигурност го има. Със сигурност е много важно опасение от страна на работодателите. Почти във всяко обучение, което правя за работа с LinkedIn, когато има включени HR-и и те ме питат, добре, но защо ние да помагаме на нашите най-добри хора да развиват профилите си в LinkedIn, когато може някой да ни ги открадне. И тук е много лесно, когато ти си най-добрия възможен работодател, никой не иска да си тръгва от теб. И дори парите в някакъв момент и други социални придобивки спират да играят толкова важна роля. И LinkedIn е едно от местата, в които компаниите знаят, че е приоритетно да показват колко добри работодатели са. А кои са топ 3, да речем, съветите, които бихте дали на човек, не на компания, на човек, как да се представи, които са абсолютно задължителни в LinkedIn? Със сигурност актуален и възможно най-пълен профил, в който хората наблягат на уменията си, наблягат на потумения, разбираме, и такива по-твърди, по-меки умения, както се наричат, плюс показване на това, което наистина можем от гледна точка на експертиза, споделяне на съдържание, дори да е чуждо, просто трябва да показваме, че се развиваме всеки ден, че следим това, снимки, което се случва. Снимки много внимателно при всички случаи, максимално, даже спокойно мога да го кажа, максимално стерилно и изчистено, ако хората са по-скоро в начална фаза на ползване на LinkedIn. LinkedIn се промени много през последната една година. Стана много по-оживен, дискусиите изобщо не са толкова скучни. Дори много хора се опасяват, че се приближават прекалено много към Facebook. Да, ако обаче, както започнахме в началото да си говорим, че няма чак толкова... А по някакъв начин ние българите го подценяваме като мрежа, това означава ли, че и българските фирми все още вътре не са достатъчно активни? Това се променя. Тези неща, разбира се, са процес. Аз наблюдавам тази платформа от 2011 година и за 10 години страшно много се промени. Последните 3 години има истински бум в България включително. Много компании наистина инвестират буквално съдържание, генерират специално за LinkedIn всеки ден. И то от гледна точка изграждане на работодателска марка за това какви работодатели са. Господин Първанов сподели колко голямо е раздвижването в търсенето на служители в сектора на бързооборотните стоки, на търговията. Точно тези големи компании, които предполагам голяма част от зрителите също са свикнали да пазаруват, те са най-активни и инвестират страшно много време, разнообразие, ресурс. И включително и малки компании спокойно могат да взимат пример от тях. Буквално преди да тръгна насам за студиото, създавах страница на зъболекарска клиника. Така че има интерес от различни сфери. Точно да, така. Сектори и фирми. И
компаниите се ориентират и инвестират в това. Благодаря много. Александър Кръстев, преподавател по LinkedIn маркетинг в BusinessBG. А сега поглед към парите от Европа. 2021 е обявена за Европейска година на железопътния транспорт. Инициативата е част от Европейския зелен пакет. От 2014 насам подкрепата на Брюксел за влаковия транспорт надхвърля 35 милиарда евро. Част от тези средства са на разположение и на Националната компания Железопътна инфраструктура. Какво точно ще модернизираме? Ще се возим ли скоро в по-бързи влакове и как ще бъдат разпределени средствата? Вижте в репортажа на Николай Минков. Над 217 000 км е дължината на ЖП линиите в Европа. Инфраструктурата и новите технологии позволяват ЖП транспортът успешно да конкурира колесния и по-често да бъде предпочитан от гражданите на Съюза. Проучване на Евробарометър сред европейските граждани от 2013 година до сега показва, че 75% от анкетираните са доволни от улесненията, които получават при купуването на билети. 66% от допитаните са доволни от честотата на влаковете, други 60% от връзката на влаковете с друг тип транспорт, а 55% от анкетираните твърдят, че са доволни от информацията, която получават по време на пътуване. Национална компания Железопътна инфраструктура поддържа стопанисва над 4000 км мрежа и 298 гари. Тя е най-големия работодател у нас с над 11 000 служители. За 2021 година проектите, които са подготвени като проекти за стартиране, най-вече са насочени в изграждане на нови тягови подстанции, изграждане на нови постове, изграждане на фотоволтаични системи, които да обезпечат захранването на железопътната инфраструктура, най-вече в гаровите райони, изграждане на летосветление, което да намали разходите за електроенергия и изцяло да се възползваме от производството на фотоволтаичните системи, които ще бъдат изградени на гарите. Компанията е на едно от първите места по електрифициране на трасетата. Приключваме един проект за електрификация, който свържа гарите Симеоновград и Нова Загора и през май месец ще бъде пусната електрифицирана линията. Тоест, ние ще отчитеме около 80% електрификация на нашата железопътна мрежа и по този начин ще се борим за намаляне на вредните емисии в железопътния транспорт. Безопасността на ЖП транспорта пред автомобилния и автобусния е друго предимство, което гражданите на Европа отчитат при избора си на превоз. И тук България се стреми да покрие най-високите стандарти. Изграждането на нови системи за управление на влаковия трафик и изграждане на системи за сигнализация и телекомуникация, т.е. модерно поколение маршрутно-компютърни централизации, които нивото на риска е сведен до минимум и реакцията, т.е. грешката на човешкия фактор също е сведен до минимум. Но без съвременни мотриси, локомотиви и вагони, дори и най-добрата железопътна инфраструктура е безполезна. Поради тази причина БДЖ още 2019 започна модернизация и ремонт на подвижния състав. Вече имаме подписан договор за 15 локомотива, 10 плюс 5. Те поетапно пристигат вече се по железопътната мрежа на страната. Изключително модерни, два пъти по-мощни и по-енергийно ефективни от локомотивите, които имаме на въоръжение, ако може така да се каже, в БДЖ. Края на 2021 ще пристигнат новите Siemens локомотиви. Рециклираните или след капитален основен ремонт локомотиви Шкода също предстои поетапно да влязат в движение до 2021 година. Говорим за 20 капитални ремонта. Първия вече се движи в България. С 2021 година планираме, в момента тече процедура, която е за закупуване на нови мотрисни влакове. Ще може да закупим до 16 мотриси. Плана за устойчивост и развитие е планирано изграждането на няколко интермодални терминала у нас в Горна Оряховица, София и Видин. Такъв вече има в Пловдив и с него България прави първа крачка към намаляване на вредните емисии от транзитния шосеен товарен превоз. От март месец до момента ние имаме превозени повече от 22 000 ремаркета, които не са минали по автомобилната инфраструктура, са минали по железопътната инфраструктура. Основните източници на финансиране, които ползва железопътната компания, освен националното, са европейските фондове. В момента имаме сключени договори по механизъм свързана Европа и оперативна програма транспорт в участъка от Септември до Драгован-Сръбска граница, като ресурса е повече от 2 милиарда. Имаме 1 милиард и 200 милиона освоени средства по изпълнението на проектите и ние предвиждаме, че до 2024 година
първо ще усвоим всички средства и ще изградим модерна железопътна инфраструктура в участъка от сръбска граница до септември, където ще свържим с вече изградените проекти. Т.е. можем да говорим, че коридора, който преминава през България изток-запад, ще бъде готов и ние ще имаме линия, която позволява скорост 160-200 км за пътническо движение и 120 км за товарните влакове. Заедно с ремонтите и обновяването, железопътните компании България разширяват и услугите, за да привлекат още клиенти. Новата електронна система на БДЖ, например, улеснява пътниците. Част от нея е новият сайт, чрез който в реално време може да се следи движението на влак. Така наречен трейн радар или влаков радар, лайв таблата, електронните табла на гарите. През сайта, разбира се, може да си купят и билети през онлайн резервационната и билетоиздаваща система за всички влакове. Целта на БДЖ е поетапно да се увеличи пътникопотока с около 30% до 2027. Говорейки в този брой на предаването по-особено за и основно за пазара на труда, няма как да подминем и пряката връзка с интереса и ползата от антикризисните мерки. Забавянето на част от тях беше повече от ясно. Въпросът е защо никой не изследва какви са причините за ниски интерес извън мярката 60/40, защо бизнесът оценява средата като влошаваща се и защо немалка част от фирмите не могат да се възползват от мерките. Вашите коментари и въпроси, както винаги, може да споделяте на нашата Facebook страница. До следващата сряда!